Трябва да избирам, ще се пробвам с само след. И сега опитвам те да впечатля. Избери ми точна роля, избери цвета, избери цвета. Ти нароклята ми за нощта, избери сега. Извали я, скрия, избери цвета. Ти на устните ми за нощта, в червено да запали всичко в мен сега. По-едно да пия и да спазвам правила и облечена прилично. Аз ли съм това? Не позна. Ще изпия всичко, ще избягам през нощта. Себе си и теб съвличам, за добре дошла. Избери цвета.